ние е по-добре да... Е по-добре да биме тази Бориш директно да не играеш в тройките, това е истина. Ако не загубиш мач от Търново, се надяваш Черно море да бие етър втората среща и да го от обратно да се... Абе, да. Ама па и от тия нищо не става. Ами има футболисти на логи на редата. И къде ги видели? Има футболисти на ЦСКА учва. Подобни футболисти. Това Джеси от ЦСКА за Пола. Thank you.